Тук се сещам за друг случай от практиката в турнири с доста деца, начинаещи, изиграване на 2 хода, което отново се счита за неправомерен ход. Състезателят губи правото си на рекламация срещу нарушения, ако сам докосне фигура с намерение да я премести. Това се счита, че той е започнал своя ход и няма право на рекламация. Това е също важна тънкост. Относно неправомерните ходове е редно да се спомене още. Относно неправомерните ходове трябва да отбележим още, че даден ход е завършен, когато ръката пусне фигурата на полето, на което сме я преместили. Тогава ходът се счита за завършен и не може да бъде променян. От състезателя остава единствено да натисне часовника си. С изключение на случаите, в който ходът, който е извършен, е неправомерен. Само в този случай, след като ръката е пуснала фигурата, само в случай, в който ходът е неправомерен, състезателят има право да се върне, да върне този ход и да изиграе друг правомерен ход с тази фигура. Само в този случай е допустимо връщане на ход, след като ръката го е пуснала. Тоест, преди да е натиснат часовника, е възможно това връщане. Ако състезател не е натиснал часовника си, но е изиграл ход, в случаите, в които състезател натиска часовник преди да изиграе ход, се счита за неправомерен ход и се наказва съответно.